В основата на нейрографиката стои разбирането, че всяка визуална форма носи психично съдържание и може да трансформира вътрешните ни състояния. Принципът образът интегрира значението определя процеса, при който създаването на рисунка не просто изразява темата, а променя начина, по който я възприемаме, усещаме и интегрираме. Какво представлява интеграцията на значението? Когато човек работи по дадена тема, емоция, желание, конфликт, казус, в началото тя съществува като мисъл или усещане. Когато започнем да рисуваме, темата се превръща в образ, нещо видимо и физически съществуващо. Така тя придобива форма, структура, граници, място в пространството. В процеса на работа образът започва да моделира значението. Всяко действие върху листа, линия, форма, свързване, окръгляне променя вътрешното напрежение на темата. Принципът работи чрез взаимодействието на три системи в психиката. Визуалната система – образи. Това, което виждаме, е директно свързано с емоционалните центрове в мозъка. Прегледът на рисунката активира нови невронни модели. Моторната система – движението на ръката. Движението създава трасетата, които се записват в тялото като нови поведенчески програми. Когнитивната система – значение. Мисълта автоматично се адаптира към това, което вижда. Когато композицията става хармонична, значението също се хармонизира. Тези три системи се синхронизират, което позволява на темата да бъде интегрирана по нов начин. В нейрографиката трансформацията на визуалната форма е ключът към промяната. Давам ви примери. При изглаждане на острите ъгли се намалява вътрешното напрежение. При свързване на отделните форми възниква чувството за цялостност. При наслагване на много линии се активира нова енергийна система. При появата на хармонична композиция темата се преживява като разрешима. Така образът не е просто отражение, а инструмент за промяна. Защо образът е по-силен от словото? Думите често остават на повърхността на съзнанието. Образите работят по-дълбоко, по-бързо, по-емоционално. Мозъкът обработва визуалната информация 60 пъти по-бързо от вербалната. Затова трансформацията на образа води до бърза промяна в значението. И в заключение бих искала да кажа, че образът интегрира значението, означава, че когато променим образа, променяме начина, по който преживяваме темата. Образът подрежда емоциите, мислите и усещанията в нова, по-хармонична структура. В нейрографиката приемаме, че всяко значение, което човек приписва на дадена ситуация, неизбежно съдържа вътрешно състояние. Това означава, че значението не е неутрално. То е натоварено с емоция, телесно усещане и психическа реакция. Когато ние мислим за нещо, проблем, желание, човек, ситуация, ние не създаваме само идея, създаваме емоционално състояние. Например, ако значението е "това е трудно", състоянието е напрежение, свиване, страх. Ако значението е "имам ресурс", състоянието е увереност, тонус, спокойствие. Значението носи състоянието. То е като контейнер, който вече е пълен с специфична енергия. Невропсихологията показва, че мисъл плюс емоция е равно на една невронна мрежа. Те не се отделят. Затова, когато изричаме значение, автоматично преживяваме състояние. Едното не съществува без другото. Как
този принцип работи в нейрографиката? Когато започнем рисунка по дадена тема, ние не работим само с идеята, а с скритото състояние, което тя съдържа. Например, темата промяна може да носи тревожност, вълнение, несигурност, любопитство. Точно това вътрешно състояние се проявява в линията, чрез напрегнати и резки движения, чрез хаотични или прекъснати траектории. Тоест, линията показва състоянието, което значението носи. Ако значението съдържа състояние, тогава, променяйки значението, образа, променяме състоянието. Хармонизирайки състоянието, променяме отношението си към значението. Това е ключът към трансформацията. Ако темата е конфликт, значението може да съдържа вътрешно напрежение, раздвоение, страх от избор. Това се появява като пресичаща се линия, остър ъгъл, неопределими възли. Когато ги окръглим, свържем и подредим, композицията се променя, значението се променя, състоянието се трансформира. И ако трябва да обобщим втория принцип, значението съдържа състояние, то това е, че всяка една тема, мисъл или идея вече носи вътрешна емоция. Когато рисуваме, това състояние излиза на листа и може да бъде трансформирано. Третият принцип в нейрографиката е проблемът е генериран в нашият ум. В нейрографиката този принцип ни въвежда в дълбокото разбиране, че всяка трудност, която преживяваме, всъщност се появява първо като вътрешна конструкция, като мисъл, интерпретация или емоционален модел. С други думи, проблемът не е самата ситуация, а смисълът, който ние й приписваме. Какво означава, че проблемът се генерира в нашият ум? Нашият мозък непрекъснато оценява, класифицира, предвижда, сравнява, тълкува. Когато нещо в живота не се случва по наш очакван сценарий, умът автоматично създава проблемна история около това събитие. Тази история се превръща в вътрешно напрежение, а напрежението в психологически и физически блокаж. Например, дъждът сам по себе си не е проблем, но ако бързате, нямате чадър, имате важна среща, умът създава интерпретация. Това е лошо, пречка, проблем. В същия момент за някой друг дъждът е благословие. Така едно и също събитие поражда различни проблеми според човека. Как нейрографиката работи с този принцип? Когато започнем да рисуваме, ние активираме проблема в ума. Назоваваме го, усещаме напрежението. Разпознаваме, че той е вътрешна конструкция и не е наш враг. Превеждаме вътрешните конфликти в линии и форми. Прекъсваме старите невронни пътеки чрез нейролинията. Създаваме нови интерпретации, които подкрепят решението. Така, чрез рисуването буквално препрограмираме мисленето, а оттам и живота си. Защо е важно да разберем този принцип? Защото когато знаем, че проблемът е вътрешен процес, ние сме неговия създател. Значи ние сме и неговия трансформатор. Това дава огромна свобода. Не е нужно да чакаме външния свят да се промени. Достатъчно е да променим вътрешното възприятие и реалността се трансформира. И така, проблемът не е факт, а реакция. Когато клиентът го разбере, той вече не е жертва, а сътворец на своя опит. Именно това прави нейрографиката, толкова мощен инструмент за промяна.
Решението има бионични качества. Четвъртият принцип ни насочва към идеята, че всяко решение в живота следва принципите на природата. Биониката е науката, която изучава как природата създава форми, структури и механизми и как те могат да бъдат прилагани в човешките системи. В нейрографиката този принцип означава: природата никога не създава конфликт, тя създава хармония. Гледаме дърво, то расте плавно, разклонява се според светлината, заобикаля препятствията, но не се бори с тях. Точно така изглежда и бионичното решение – гъвкаво, адаптивно, живо, естествено. Как нейрографиката прилага бионичните качества? В рисунката това са заоблените ъгли. Търсим естествени криви, изграждаме плавни и живи структури, свързваме елементи в бионична система. Изображението става жив организъм, който вече носи качествата на решението. Така мозъкът започва да търси същия тип решение и в реалността. Защо решението трябва да е бионично? Защото решенията, които следват естествените закони, не създават нови проблеми, не водят до вътрешен конфликт, не изискват насилие над себе си, те са устойчиви във времето, поддържат психоемоционалната екология. Това е решение, което пасва на човека като ботуш, направен по мярка. Най-важното решение не е готово, то е израсло. Бионичните решения не са измислени в главата, а се развиват от вътрешната система. Те се появяват естествено по време на рисуването, когато напреженията се разтварят, а мозъкът започва да вижда нови възможности. Затова казваме, бионичното решение не е наложено, то е органично. Решението, което е истинско, винаги прилича на природата – плавно, устойчиво, гъвково, живо. Петият принцип казва, че удовлетворението не идва от решението само по себе си, а от хармонията, която решението създава в човека. В нейрографиката хармонията е критерият, че напрежението е освободено, системата е балансирана, енергията тече свободно, човекът е в мир със себе си и темата. Много хора мислят, че ще се почувстват добре, когато резултатът се появи. В нейрографиката е обратното. Първо създаваме хармония вътре, после реалността се подрежда отвън. Затова омекотяването, свързването и насищането са ключови техники. Те помагат на вътрешното поле да се успокои и да се подреди. Хармонията е равновесие на емоции, мисли и импулси. Когато рисуваме, ние буквално изглаждаме вътрешните ъгли. Хармонията възниква, когато формите са свързани, линиите текат естествено, цветовете са разпределени балансирано, рисунъкът диша. Това води до психичен ефект. Мозъкът получава сигнал, че системата е безопасна и подредена. Защо хармонията води до удовлетворение? Удовлетворението е биологичен маркер. Ситуацията е асимилирана. Напрежението е интегрирано. Човекът е в контакт с собствената си цялостност. Това е моментът, в който се появява усещането. Да, това е моето място, това е моят път. Еуфорията не е знак за решение. Спокойствието е знак за решение. В нейрографиката работата по рисунката се счита за приключена, когато престанем да усещаме напрежение. Нищо в листа не дразни окото, всичко изглежда свързано и естествено.
вътре се появява тиха радост. Това е моментът на удовлетворение. След хармоничната рисунка, човек започва да търси и създава по-хармонични взаимодействия и в живота. Вътрешната програма се пренаписва. Това е и смисълът на принципа. Когато вътре възникне хармония, мозъкът автоматично се насочва към решения, които поддържат това състояние. Удовлетворението е сигнал, че вътрешната система е подредена. Хармонията не е декорация. Тя е доказателство, че сме излезли от конфликта. Този принцип звучи поетично, но всъщност е фундаментален в методологията на нейрографиката. Той ни учи, че всяко движение на маркера е творчески акт, който може да промени цялата ни вътрешна вселена. Всяка линия съдържа целия ни вътрешен свят. Когато поставим маркера върху листа, ние вярваме в намерението, прожектираме мислите, изразяваме чувствата, проявяваме подсъзнателни програми. Линията не е просто следа върху хартия. Тя е отпечатък на нашата психика. Затова казваме, че Вселената се побира на върха на маркера. Цялата ни вътрешна система се проявява в микродействие. Точката на маркера е мястото, където дух, ум и тяло се срещат. На върха на маркера се събират мисълта, емоцията, движението, намерението, вниманието. Това прави рисуването цялостен акт, пълна синхронизация на човека със себе си. Погледът определя посоката. Ръката създава нова реалност. Където насочим погледа си, там тръгва маркера. Където тръгне маркерът, там се създава нова мисъл. Където се създава нова мисъл, там се променя вътрешната вселена. Така една линия става трансформиращ процес, а не естествен жест. В ежедневието ни е трудно да променим убеждения, навици, емоционални реакции и състояние. Но в нейрографиката най-малкото движение, една линия, вече започва промяната. Това е смисълът на принципа. В точката на маркера имаме сила за трансформация, защото тя съдържа цялата ни система. Когато рисуваме линия, която никога не повтаря себе си, отключваме нови невронни връзки, активираме нови възможности, прекъсваме стари модели, разширяваме вътрешния си свят. Всяка нейролиния е като малък генератор на реалности. Вселената е в нас. Маркерът е прост мост. Този принцип напомня, няма външно решение, което да започва с вътрешно движение. Маркерът е инструментът, който материализира нашата вътрешна вселена в символи, линии и форми. Когато променим линията, променяме възприятието, състоянието, поведението, резултата. На върха на маркера се проявява цялата ни вселена, мислите, чувствата, намеренията и съзнанието. Затова промяната на една линия променя цяла система. Този принцип е в сърцевината на нейрографиката. Той казва, че всяка житейска задача, независимо дали е емоционална, ментална или екзистенциална, може да бъде преобразувана чрез графичен език. Проблемът съществува като вътрешна структура. Всяка задача в живота ни е мрежа от мисли, емоционални състояния, минали опити, убеждения, очаквания, автоматични реакции. Това образува вътрешна конфигурация, психологичен чертеж, който в повечето случаи е неосъзнат. Когато започнем да рисуваме, ние правим невидимото видимо. Формите, линиите и цветовете заобикалят логическата съпротива на ума. Затова задачата става по-ясна, по-проста, по-податлива на промяна.
Когато нарисуваме проблема, структурираме хаоса, създаваме нови връзки, омекотяваме напрежението, пренаписваме стари програми. Графичният процес променя самата архитектура на задачата. И когато вътрешната структура се промени, външната реалност започва да се подрежда по нов начин. Всичко може да бъде превърнато в графичен език. Конфликт, пресечени линии, напрежение, остри ъгли, блокаж, застой на формата, желание, разтварящи се кръгове, ресурс, цветни полета, път, динамични линии. Независимо колко сложен е проблемът, винаги има начин да се преведе в графичен код. В нейрографиката решението се проявява, когато всичко е свързано, ъглите са окръглени, формите са балансирани, полето е наситено, появява се едно вътрешно облегчение. Имаме усещането, да, това може да се случи. Това е знак, че подсъзнанието е преработило задачата и е готово за ново поведение. Всяка една задача в нейрографиката може да бъде преведена на езика на линиите и формите. Когато задачата придобие графична структура, тя става решима. Плоскостта на рисунката няма граници. Този принцип разширява разбирането ни за това какво всъщност е листът, на който рисуваме. В нейрографиката листът не е крайната плоскост, ограничено от формат А4 или А3. Той е модел на вътрешното ни пространство, което няма реални граници. Листът е символ на психичното поле. Линиите, които поставяме върху листа, не са върху хартия. Те са проекция на нашето съзнание, а съзнанието няма ръбове, рамки, ограничения, стени. То е безкрайно. Следователно и плоскостта, върху която работим, е безкрайна в концептуален смисъл. И в заключение искам да кажа, че листът е само видимата част на процеса. Реалното поле на рисунката е безкрайна, точно както съзнанието. Затова нито една линия не е ограничена от ръбовете на листа. Девети принцип в нейрографиката гласи, че светът е изграден от фигури и линии. Този принцип стои в основата на целия визуален език на нейрографиката. Той казва, че всичко, което възприемаме и външно, и вътрешно, може да бъде разложено на основни графични елементи – линии и фигури. Това не е художествено твърдение, а психологически модел. Линиите и фигурите са универсалният език на съзнанието. Мозъкът мисли визуално. Преди думите, преди концепциите, ние възприемаме света като контури, очертания, посоки, граници, обеми. Затова линиите и формите са естествения код на подсъзнанието. В нейрографиката работим с кръг, със значение интеграция, цялост, приемане. Квадрат – това е структура, ред, стабилност. Триъгълник – динамика, действие, импулс. Всеки аспект от живота ни може да бъде преведен чрез тях. Например, цел свързваме с триъгълника, ресурс с кръга и границата с квадрата. Линиите определят отношенията между елементите. Линията е връзка, движение, път, трансформация. Светът се вижда като графична система. Всяко преживяване може да бъде представено чрез фигури, линии, цветове. Това дава визуалната карта на вътрешния свят. А когато имаш карта, имаш и път. Последният принцип в нейрографиката гласи: рисуването е просто. В нейрографиката рисуването не изисква опит, талант, предварителни умения. Просто поставяш маркера на листа и позволяваш на линията
да води. Простотата е сила. Тя отнема страха, сваля контрола и отваря пространството за интуиция и нови решения. Когато приемам, че рисуването е лесно, ние се освобождаваме от очаквания и позволяваме на процеса да бъде естествен, плавен и освобождаващ. Простото движение на ръката активира невронните връзки, хармонизира мислите и води до дълбока вътрешна промяна. В тази простота се крие гениалното. Трансформацията започва от една линия. Това бяха 10 принципа в нейрографиката, въз основа на които функционира самия метод. Надявам се, че лекцията ви е харесала и до нови срещи!